Здравейте, ние сме квартет Примавера. Аз съм Ива Маринова на 15 години. Аз съм Тодор Георгиев на 16 години. Аз съм Мина Георгиева на 16 години. И аз съм Лев Алеев на 17 години. Ученици сме в Национално музикално училище Любомир Пипков в класа по камерна музика на госпожа Магдалена Далчева. Ще изпълним Шуберт квартет номер 13, опус 29, Розамунда. Thank you.
Музиката